Здравейте, днес ще ви представим правилата на PvP. Така. Той е един от най-важните варпове. Така, сега ще ви представим правилата. Аз да там да го трепя един. Freesons Gaming, който е на PvP с стакните ми, е бан. Значи, който е с Full Enchant броня PvP, бан IP. То смали са, бе. Така, но ако искате, така може да отидете на War PvP спектате. Забранено е за хора, който е платил GM, Game Mode, смисъл 2.40 нагоре, вече забранено хора да ходят на PvP. То е 2.40 до 24 лея. Но може да наблюдават от PvP спектате. И това е. Ето това. Който не му е ясно какво означава Full Enchant, да напише War Full Enchant. Там ще пише. Там ще пише какво означава Full Enchant. Ама то ми се пречи нещо да видя. Тук е дебокс. В момента с него снимам. И това ми се пречи. И на PvP то така. Не мога да видя. Ще му бъдат махнати правата. В смисъл, който ходи на PvP с гъма, ще му бъдат махнати правата. И това е. И сега ще представя War PvP спектате. И ще е това. Ето спектате може да наблюдавате как се бият. Бай-бай!